сетиш се какво става в стомаха ти. Това е състояние на храносмилателната система, което лекарите наричат констипация или по-просто запек. В тези случаи те изписват лаксатив или по-просто елакса. Вече има и елакса пико, нов лаксативен медикамент, който спомага за възстановяване на нормалната дефекация или по-просто улесняване на изхождането. Приемаш го вечер, на сутринта сигурно, леко, меко. Освободи се с елакса пико от Фортекс. Елакса пико е лекарствен продукт без рецепта за възрастни и деца над 4 години. Съдържа натриев пикосулфат. Преди употреба прочетете листовката.